Здравейте, Александър Добрев от Академия Invictus. Днешното видео ще бъде на тема фенерчета, по-специално тактически фенерчета. И за да направим едно уточнение още в началото, фенерчетата биват много видове, биват такива, които се държат в ръце, такива, които се монтират на оръжие, биват такива, които са тип челници. Днес ще говорим за фенерчета, които се държат в ръце. В ръцете си държа нещо, което е от типа китайски буклук, работи с 3 батерии и също бива фенерче, но със сигурност не е такова, което аз бих носил всеки ден или бих разчитал на него. Не ме разбирайте грешно. Да, върши работа да си намерите ключовете, ако ги изпуснете някъде, но само до там. Разбира се, цената му от около 15 лева е доста конкурентно способна спрямо фенерчета, които тепърва ще ви покажа. Но аз съм на принципа, че търся най-качественото, а не най-ефтиното. Както казват американците, buy it once, cry it once. Така че няма да говорим днес за такива боклуци. Първото фенерче, което искам да ви покажа днес е фенера, който носи почти ежедневно и употребявам. Както виждате, купчината около него е най-голяма, тъй като съм успял да си купа различни видове аксесуари за него. Това е фенера Phoenix LD12. Phoenix е китайски производител на фенери, но това не трябва да ви обърква, че са некачествени или боклуци. Напротив, фенерите на Phoenix са доста качествени, имат доста солидно чувство на пипане и също така може спокойно да се разчита на тях. Момент, така само взема реално фенерчето. И това е фенерчето Phoenix LD12, което нося ежедневно. Както виждате, то е около 10 сантиметра дълго. Идва в ето тази опаковка, разбира се, заедно с инструкции, някакви дребни картички, както и гаранционната карта. В общи линии, възможно най-неинтересните неща. В опаковката получавате едно такова кълъвче за кръста, което аз лично не ползвам, но все пак може би е хубаво да го имате. Лично аз съм си купил и ето такъв аксесуар, който ще покажа след малко за какво служи. Както и ето такъв, който според зависи от подсъзнанието ви, може да ви изглежда на много неща, но това всъщност е разпръсквателна светлина. Фенерчето на Phoenix, което използвам аз, както казах, е LD12. Когато го купих, струваше около 90 лева. Мисля, че това е стар модел и вече не може да се намери в България. Може и да има останали бройки тук-таме, но аз съм много доволен от него, защото е изключително компактно и в същото време дава много сериозна изходяща светлина. Както може да видите и на кутията, има водонепромокаем стандарт от 2 метра, удароустойчиво е при изпускане от метър. Дистанцията на осветяване е 87 метра, което е малко оптимистично, но във второто видео ще видите как се справя на около 30-40 метра. Максималното му време за работа е 100 часа, разбира се, това е на най-малката функция, и максималното му отдаване на светлина от 125 лумена, което пък е на най-силната му функция. Разбира се, когато работи на 125 лумена, няма да издържи 100 часа със сигурност. Отзад на кутията може да се види, че ниската му функция е 3 лумена, което изглежда грубо по този начин на светло. Отново казвам, че във второто видео с полевия тест ще успеете да добиете по-добра представа. И при работа от 3 лумена ще издържи 100 часа. Следващата функция е 30 лумена, която ще даде работа около 10 часа и 15 минути. Следващата е 65 лумена, която ще даде около 4 часа и 45 минути. И на Turbo Mode 125 лумена ще получите работа от около 2 часа и 20 минути. Това фенерче има два бутона.
един, който е за захранването включено и изключено, и този малък гумен бутон в началото на фенерчето, с който може да минавате през различните цикли на работа. От най-малкия, втория, третия, четвъртия. Когато задържите този бутон, преминавате на така наречената функция Strobe, която е с променлива честота, както виждате. Ще поговоря след малко и за самата функция. Когато задържите и от Strobe фенерчето, той ще започне да предава сигнала SOS, което е добре, ако някога, не дай си Боже, ви се наложи да се спасявате по някакъв начин в планината. Идва с ето такава щипка за Job колан или каквото и да е. Не е най-качествената щипка, която съм виждал, но да речем, че върши достатъчно добра работа. Както виждате, остро в областта на лупата, и това всъщност помага за втората дефанзивна функция на едно фенерче, освен строп светлината, но както казах, ще поговоря малко по-късно за това. Аз лично съм му сложил ето това ластиче отзад, за да може, ако се наложи, да направя просто ето така и да мога да боравя с ръката си. Мога да хващам така неща, без да пада фенерчето. Работи. Сега ще видите с обикновена АА батерия, което всъщност е и най-големия му плюс, тъй като тези батерии са изключително евтини и достъпни. Разбира се, силата му е само 125 лумена. Като казвам само 125, казвам го така, защото ако сте свикнали да използвате евтини фенерчета като това може би силата му е 20 лумена, което е с 100 по-малко от това. Силата му е само 125 лумена, казвам само, тъй като останалите фенери, които ще разгледаме днес, са с доста по-сериозни показатели, но това лично моделче на Phoenix лично за мен е повече от достатъчно за употреба в градски условия. Разбира се, ако тръгнете в планината или на лов или нещо от сорта, може би е добра идея да имате нещо по-силно, но повярвайте ми, 125 лумена е повече от достатъчно за градски условия. И така, в обобщение, продукт, който струва около 90 лева, работи с евтин консуматив, има 4 функции, повече от достатъчен за градски условия, достатъчно компактен, дори да мога да го носите всеки ден, особено ако сте дама, която носи постоянно чанта, пък и доста мъже носят различни видове чантички, така че това е нещо, което може да хвърлите в чантата и въобще да не ви пречи. Доста е леко, със сигурност е под 100 грама, така че наистина може да го носите ежедневно без да ви е проблем. Да не забравя да покажа тази функция на фенерчето. Както казах, това разпръсквател на светлина се монтира по този начин в предната част на фенера. Той закрепва там, не може да падне и служи като, да го наречем, като газен фенер. Тоест той разпръсква светлината и настрани. И представете си, примерно, че сте на палатка, пускате фенерчето на най-слабата функция от 3 лумена, която ще ви даде 100 часа работа и го закачвате ето така по този начин и вече си имате осветление в палатката. Което е доста хитро. Този аксесуар струваше 7 или 8 лева, така че според мен е заслужаваща си инвестиция. Дори и да спре около вас за няколко часа, може да използвате фенерчето повече от спокойно да осветите една цяла стая. Второто нещо, което съм си купил за него и честно казвам още не съм използвал, е това модулче за колан, което позволява да поставите фенерчето вътре в него по този начин. Няма как да го загубите, да го пуснете и когато закачите тази щипка върху колана си, тя се върти на 360 градуса.
Така че представете си, че това е колан. Закачате с щипката, носите фенера по този начин. Може да го направите да свети напред, ето така в краката ви, примерно, и да виждате къде ходите. Ако сте планинар или ловец, или пък ви се налага да работите на тъмно някъде, този аксесуар е наистина готино нещо. Не мога да се сета от който сайт съм си го поръчвал, но излезе около 12-13 лева. Така че също не е нещо скъпо. Малко може би са хората сред вас, които ще оценят това нещо. Аз лично, както казах, още не съм го използвал, но не се знае. Може би ще го използвам в някакъв момент. И така, сега ще преминем към другото фенерче, което е и с тотално друга марка. И така, както казах, продължаваме нататък с тотално друга марка, която е All White. Също китайска марка, също да не ви подвежда, че е китайска. Продуктите, които правят All White, са наистина безупречни. В близко бъдеще най-вероятно ще използвам фенер на All White, а не на Phoenix, тъй като марката All White в компактна опаковка успява да събере брутално количество мощни функции и всъщност сега с това моделче, което е S1 батон, ще успеете да разберете за какво говоря. Както виждате, то се продава за 109 лева и повярвайте ми, заслужава си всяка стотинка, макар и да е нещо толкова мъничко. Това е опаковката, която получавате. Разбира се, има опътване, както и кутийка, върху която идва самото фенерче. Резервно опръстенче за водоизолацията на фенерчето, ако случайно успеете да повредите своето. И в това малко отделение тук, което е доста трудно за отваряне, всъщност. Да, ще ми трябва помощ, за да го отворя без да го разкъсам. В това малко отделение тук ще получите и една веришка за фенерчето. Нека го оставим за сега, преди да съм си скъсал нервите. Това е фенерчето S1 батон. Както виждате, то е около 3 пръста дълго. Наистина много мъничко фенерче, но малкият му размер не трябва да ви заблуждава, тъй като е изключително мощно. Също така той е снабден с една готина функция. Както виждате, тук няма бутон за включване и изключване. Капачката тук е магнитна, което е... Нека само да прекараме и пистолета, за да можем да използваме металните му части. Което е готино, тъй като може да ви се наложи да го поставите на, ако щете, на калник на кола, докато сменяте гума или каквото и да е. Дава ви една възможност за прекрепяне на фенерчето. Магнитчето му държи прилично силно, както виждате. Така че това е една готина функция. Оттам насетне екипирано е с един доста приличен клипс за джоб. All White са популярни с това, че обръщат наистина жестоко внимание на детайлите и както може да видите, от вътрешната страна на клипса има една допълнителна остра куха, която да позволи закрепяне за мястото, където го поставяте. Фенерчето работи с една единствена батерия, която е CR123 123. Това е модела на батерията. Да, тези батерии не са от най-евтините. Ако не си купите батерия на All White, която е презареждаща се и отделно зарядно, може да си купувате такава за около 6 или 7 лева, което не е малко. Но също така, повярвайте ми, фенерчето е доста мощно, а за да бъде доста мощно няма как да работи с обикновена батерия. И така, за да го подкараме, има един малък бутон в началото му,
който както при Феникса на първата степен, която се води Moonlight, само да я подкараме. Прощайте, но просто не съм свикнал да боравя с него. Извинявам се. Първата степен на фенерчето е скромния половин лумен, който няма да ви даде кой знае каква осветимост, но също така в изключително тъмна обстановка ще ви даде прилична, за да може да се движите без да се бутате в разни препятствия или пък да намерите ключовете, които сте изпуснали под колата. Впечатляващото на тази първа функция от половин лумен е, че фенерчето може да работи 25 дни с напълно заредена батерия на нея. И това, ако не ви впечатлява и размера на фенерчето не ви впечатлява, може би сега е момента да спрете това видео, не знам какво би ви впечатлило. Втората функция е 8 лумена, която ще ви даде около 40 часа работа. Третата... Прощайте, просто не съм свикнал да боравя с него. Третата функция е от 80 лумена, която ще ви даде 6 часа работа. И четвъртата функция е 500 лумена. 500 лумена от това малко фенерче ще ви даде около час и половина работа. Впечатляващото е, че това фенерче е с максимална мощност 500 лумена, а това, което е два пъти по-голямо от него, е с максимална 125. Затова, както казах, най-вероятно скоро ще нося фенер на All-White, а не на Феникс. Фенерчето, разбира се, също разполага и с строп функция, която се пуска. Както виждате тук, първо при дабл клик на този бутон тръгва SOS функцията. И как ли му се пускаше строп функцията? Да, трябва да кликнете 3 пъти бързо на бутона. Разбира се, строп функцията работи с пълните 500 лумена. Така че това е едно прекрасно фенерче, което може да се използва за дамска чанта, ако не ви се носи малко по-голям фенер също. Това е фенерче, което може да купите и на детето си, разбира се, ако е достатъчно пораснало, за да не го затрие, защото все пак струва 100 лева. То може да го използва на връщане от училище, когато е в по-тъмните месеци. Наистина е много практично с този си размер. Както виждате, фенерчето е... Дори мога да го скрия в ръката си и никой да не каже, че държа нещо. В същото време, както видяхте, отделя 500 лумена светлина, което е меко казано впечатляващо за този размер. Дори мисля, че съотношение колко лумена отделя и размера му, това е най-фенерчето към този момент. Така че S1 батон определено е нещо впечатляващо. Сега ще преминем нататък към една малко по-различна система. Тази различна система е фенера Valkyria отново на All-White. Както виждате тук цената вече е доста сериозна. Тя е 240 лева. Но това не е фенер за всеки. Аз го взех просто да направя ревю, ако случайно някой от вас си търси такъв тип фенер. Както виждате, този фенер има пикатини релса и е направен за да се монтира на оръжие. Това оръжие е безопасно и с него се работи по ето този начин. Фенера е изключително лек. Да, стърчи малко спрямо Glock 19, но пък е лесен за работа, защото има бутони от двете страни. Те са гумирани и меки и наистина са приятни за работа и са доста интуитивни, когато ги натиска човек. Могат да се натиснат както настрани, така и напред.
Фенера има няколко функции. Има пълна мощност от... Нека не ви говоря наизуст. Има пълна мощност от, мисля, 500 лумена. Така е, който не е подготвен. Не, 400 лумена, които ще ви позволи да работи приблизително 1 час. Има едни малки слаби сини светлинки. Ето тук отгоре върху основното му тяло, които отделят 2 лумена и могат да работят 40 часа. Те светят с синя светлина и това е така наречената навигационна светлина. И разбира се, фенерчето има и строуб функцията, за която ще кажа малко по-късно, защо е толкова интересна и важна. Това е една доста прилична конфигурация, ако търсите фенер за оръжието си. Както виждате, е доста лесно да се монтира и демонтира. Седи изключително стабилно. Не пречи по никакъв начин на хвата на оръжието. Така че това би било една прекрасна покупка. И за да минем към топалката на днешното ревю, аз лично нямам търпение, тъй като вече го тествах и знам за какъв продукт става въпрос. Нека разкараме това оръжие от масата, за да не ни пречи. Това е модела M1 Hix Striker. Сега ще видите защо е Striker. Идва в значително по-голяма опаковка с резервни опръстени, веришка за ръката, ако смятате да използвате. Разбира се, опътване. Гаранционната му карта и самият фенер. Както виждате, това вече е доста по-голям фенер спрямо този, който нося. Но има защо. Няколко дни подред се чудих дали това да не е новия ми фенер, просто още не съм решил. Той работи с една батерия 18650, която нямам абсолютно никаква идея какво струва като пари, ако влезете в днешния ден в магазина да си я купите. Това наистина е непознат формат за мен батерии. Както виждате, батерията е... само батерията е по-голяма от S1 батон модела. Така че това трябва да е показателно за мощта на фенера, за който ще говорим в момента. Да, така се случва понякога, когато човек гледа през камерата и прави нещо. Както виждате, тук му е пръстенчето, което му дава водоизолацията. Фенера е сравнително голям, има Power бутон тук. Както виждате, има здрав метален клипс за джоб чанта или каквото и да е било. Има бутон за функциите отпред. И тъй като е Striker модел, има остра част отпред на светещия си панел. След малко ще обясним за какво се използва тази остра част, макар че вече може би някои от вас са се досетили. И така, от техническа гледна точка, Striker модела, както виждате, когато работи на 5 лумена, също ще ви даде 25 дена. Да, за съжаление, гледам книжката на S1 батон. Нека само да си изкарам техническите характеристики. Моделът е изключително качествено се усеща на пипане. Наистина дава солиден захват, когато го хванете и искате да работите с него. Така че ако ви трябва фенер за истинска употреба, т.е. ако сте охранител, полицай, мобилен екип сте на някоя сот фирма или просто искате фенер, на който може да разчитате, това определено е вашето нещо. Дайте ми още няколко секунди само, за да изкарам техническите характеристики, тъй като боравя тук с таблета си, който не успява да се свържи добре с интернет към момента.
M1X Striker се продава за 169 лева. И това може да ви струва екстремно скъпо нещо, но повярвайте ми, заслужава всяка една стотинка. Първо, качеството е уникално. Второ, функциите и мощта, които получавате в него, са повече от добри. Трето, това е нещо качествено. А качествено нещо, за съжаление, няма как да бъде евтино. Така че повярвайте ми, тези 169 лева си заслужават абсолютно. Ето, зареждам техническите характеристики. Ето тук оставям таблета, за да мога да си подсказвам с него. Така. Какво получаваме с този фенер? Както казахме, работи с батерия 18650, която е непознат за мен стандарт. Отново е удароустойчив при изпускване от метър. Има водоустойчивост до 2 метра дълбочина. Фенера се рекламира като 190 метров. Ще видите във второто видео, че това също съвсем не е така, както и при Феникса. Това по-скоро е 70-80 метров фенер за мен, но 70-80 метра е повече от достатъчно дистанция. И първата му степен на работа, както и при батона, е около 3 лумена, съвсем слаба светлина. Втората му степен на работа е, за да циркулирате до нея, трябва да натиснете този бутон, е 60 лумена, което е повече от прилично за фенер, който ще използвате прямо в града. Третата му степен е 350 лумена и вече усещам топлина на ръката си, светейки в нея. И четвъртата степен, внимание, е скромните 1000 лумена. Да, точно така 1000. Той е точно 2 пъти по-силен от малкото си брат CS1 батон и точно почти 10 пъти по-силен от Феникса, който използвам. Разбира се, разполага и с функцията Strobe, ако задържите този бутон. И повярвайте ми, Strobe функция на 1000 лумена не е нещо, срещу което искате да се изправите. Когато го разглеждах днес по-рано, успях да открия, че можете да играете с този бутон и ако фенера последно е изгасен на тази функция, той седи на нея, но ако успеете да го кликнете 2 пъти, бързичко, ще ви даде веднага максималния output, прощавайте. А ако успеете 3 пъти бързо да го кликнете, ще премине директно на функцията Strobe, без да се налага да циркулирате през този бутон. Тоест, това е за някакви извънредни случаи. Така че, доста готина функция. Клипса му е наистина здрав, така че това може да бъдете повече от спокойни, че няма да го загубите. Единственото нещо, което ме спира този фенер да е новия ми фенер, е размера му. Може би ще имам още ден-два да мисля по въпроса. Толкова по техническата част от фенерите. Нека първо, нека следващото нещо да е как се използва дефанзивно фенер. Очевидно, ако държите нещо солидно метално в ръката си и то завършва по ето този остър начин, може да причините много сериозна болка на някой нападател. Можете да нараните някой наистина жестоко, не дай се Боже да ви се налага, ако го ударите по този начин. Повярвайте ми, дори лек удар се чувства отвратително. Това, разбира се, е физическата част на дефанзивната функция на фенерите. За мен е истински ужас, който се случва, ето тази така наречена Strobe функция. Strobe функцията е светлина с супер високи интензитет и на прост език казано е нещо, което премигва много бързо.
И повярвайте ми, ако някой ден ви попадне тактически фенер в ръцете, не сте си купили от тогава, пуснете го на строп функция, дори и да е бял ден, отидете в банята и се заключете и постойте точно 3 секунди, за да разберете за какво говоря. Първият път, когато държах в ръцете си тактически фенер, си мислех, че това просто е някаква простотия. Просто някаква екстра, която я рекламират за меродавна. Оказа се обаче, че е истински брутално нещо това. И готино е да може да стигнете наистина бързо до нея. За да не ви откажа тотално да продължите да гледате това видео, ще ви покажа строп функцията на по-малкия фенер. Дори в камерата, дори на видеото, като го гледате, е повече от неприятно. Представете си, ако е на живо и в тъмна обстановка. Така че толкова за тези 4 фенера, които успяхме да погледнем днес. Не забравяйте да ми харесате Facebook страницата, за да видите още ревюта. В ето този ъгъл тук на видеото ще поставим линк към втория клип с полевия тест. Ако имате някакви въпроси, ще се радваме да им отговорим. Благодаря ви, че гледахте и чао от нас!